Скоро смолянчани и гостите на града ще могат да ползват безплатно безжичен интернет на повече места в града. Това ще се случи след като общината спечели ваучер от Европейската комисия за изграждане на Wi-Fi мрежа в определени зони. В момента се обсъжда кои да са те. Такива локации, примерни, които обсъждаме в общината, са спортния комплекс и около стария стадион Смолян. Знаем, там има скейт парк, многофункционална площадка. На следващо място това е в квартал Устово площада до читалището. В кварталите Райково обмисляме около читалище Балкански просветител в Горно Райково и в Долно Райково около читалище Орфееви гори. Централната част между театъра и общината, знаем, че там е централния площад. Знаеме, че така се ремонтираха надлезите, имаме кино в театъра, имаме доста мероприятия. Евентуално района около кино Дружба също. Ваучерът е на стойност 15 000 евро. Ще ви стигнат ли средствата за толкова много зони? Със сигурност няма във всичките зони да успеем да изградим. Аз ви казах кои места обсъждаме. След анализа, който колегите технически извършат, докъде има оптичен кабел, къде имаме място с ток, защото тези антени трябва да са някъде в общинска собственост захранени с ток. Аз смятам, че спокойно 2, 3 до 4 зони от изброените можем да направим в рамките на проекта. Средствата, предоставени от Европейската комисия, са за самото оборудване, а общината поема ангажимента да го поддържа и да заплаща след това трафика.